И примерно да речем, както съм си на Waze, в случая, нали, имам задна камера и не ми е необходимо, но ако искам, примерно да ползвам огледалото за задно виждане, натискам копчето тук и вече си ползвам огледало. След това натискам още веднъж и отново съм си в Waze. Изключително бързо си работи. Общо взето това е, като цяло съм изключително доволен, тъй като не е необходимо да си слагам тук някаква голяма медия, която в случая струва някъде към 1500 лева, нали, като си търся най-високия клас за моят автомобил. Камерата, който е гледал, изключително бързо се монтира камерата за задно виждане. Не беше необходимо дори да се сваля и задната броня. Ефтина, лесна за поддръжка, ако случайно се прецака нещо, винаги може да бъде заменено по най-лесния и бързия начин, като камерката си има и 2 години гаранция. Не камерката, цялата медийка с камерата си има 2 години гаранция, което е супер. Не забравяйте да използвате промокода ми за XTuningBG, by Nasco, изписва се с лято и разбира се, ако са ви необходими части от Америка, може да ми пишете за повече информация.